Добър вечер на всички от ProCar LED Lights. Тази вечер направихме на клиент на Volkswagen Golf 4 2001 година на оригинални фарове до секционни рефлекторни хела, стъклени. Заменихме стандартните халогенни кружки на късите H7, сложихме висококачествен LED H7 с активно охлаждане, с камбус система NC модул против смущение на радиото и електрониката. Регулирахме ги на машина и виждате отсечения, плътен и концентриран фокус. Виждате чисто нов тъмен асфалт, без маркировка и се вижда идеално. Я пусни леко радиото да покажем, че няма смущение. Golf 4. Тук малко се губи, понеже сме с мултимедия. Няма грешки, няма нищо. И смущения. Много намалиш вече. Да ни направят копирайт. Ето, идва на срещен трафик за хората, които си мислят, че леда на рефлектор заслепял и тем подобни измишлотини. Просто зависи кое къде слагате, всичко е от Китай. Ядай дълги са H1 халогенна кружка, те просто се губят. След време и тях ще направим. Къси, плътна, концентрирана линия, просто се ражда тези светлина. Особено на тъмен и мокър асфалт. Просто става вече есенно-зимния период, фарове трябват, виждате резултат. Доволен си? Много. Препоръчваш на колегите? Абсолютно. С две ръце. Тук и сега след малко ще ти дойде отбивката. Малко и гадната е, че мога да намалиш. Виждате резултата. Но зависи в състоянието на фаровете, какво е, рефлекторите, са изгорели или са в добро състояние, да се получи този ефект. Като цяло е тук. Тук ли бе? Нищо ще миниш от другата страна. Ето, отсечен фокус, идва още един на срещен трафик. Проблеми няма. Ще обърнем даже по-нататък. Никой не примигва. Това е като цяло от нас от ProCar LED Lights. Пожелаваме и хубава вечер и бъдете живи и здрави!